кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Необходимостта от нова линейка за спешния медицински център в град Сандански е изключително голяма, защото ние, като най-голяма по територия община, обхващаме значителен брой населени места, а спешните медици разполагат само с две линейки. Това каза кметът на община Сандански Атанас Стоянов по темата, която в последните седмици е на дневен ред в общината, свързана с липсата на линейки и проблемите на спешния център. Общината неколкократно отправила писмени искания до Министерството на здравеопазване относно осигуряването на техническа помощ чрез линейки. Ето и какво е становището на Министерството на здравеопазването, което общинска администрация са получили оттам. Последният разговор беше преди два дни с заместник министъра Гетов, който е ресорен министър, отговарящ за спешната помощ в България. Това, което имаме като информация от тях, че Министерството на здравеопазването е в процедура по закупуване и предоставяне на общо 42 броя линейки за нуждите на цялата страна. 6 от тях вече са предоставени, като следващият етап на предоставяне община Сандански ще бъде приоритетна и това, което го имаме като ангажимент от страна на Министерство на здравеопазването, не по-късно от месец и половина, максимум 2, не по-късно от края на март, на медицински център Сандански ще бъде предоставена една високопроходима линейка, нова линейка, която наистина ще облекчи работата на спешния център в Сандански. Така че надявам се и съм убеден, че това ще се случи в максимално кратък срок. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.